скъпи приятели! Тази вечер сме събрани на това пропито с история и духовност място в сърцето на България, за да отправим единни и силни нашия призив към всички сънародници. Време е. Време е за решителна промяна. За 13 века история нашата родина неведнъж беше изправена пред избор. Довел до упадък или възход, до робство или свобода. Днес отново сме пред избор. Изборът на президент. Внушават ни, че изборът е предрешен. Че залогът е маловажен. Ще им повярваме ли? Не, разбира се. Защото нашият избор ще бъде съдбоносен. Защото от нас зависи, ще продължава ли упадъкът на българската държавност и разграждането на общия ни дом. Или най-сетне ще вземем в свои ръце контрола върху съдбините на България. Ще допуснем ли след четвърт век на политически преход да се озовем отново там, откъдето тръгнахме? Едноличната авторитарна власт. Ще бетонираме ли позициите на монопола на новата партия държава? Ще търпим ли позора на външната и политика? Или отново ще бъдем достойни и свободни граждани? Ще се примирим ли с готвената ни участ да бъдем буферната зона за нелегални мигранти? Или ще предприемем решителни действия да съхраним себе си като българи? Ще продължаваме ли да имаме президент, който да обслужва интересите на управляващите и на външни сили? Или ще имаме президент, който ще намери сили да се противопостави и да служи само на своя народ? Днес на България повече от всякога е нужен президент с воля и характер, който да сплотява нацията около значими цели и да изпълни със съдържание президентската институция. Президент, който да върне достоинството и вярата на българските граждани в бъдещето на страната ни. В днешните трудни времена, на растящи вътрешни изпитания и външни заплахи, ще бъда президентът с ясни приоритети, който няма да пожали усилия за укрепване на националната сигурност във всичките измерения. От защитата на териториалната цялост и суверенитета на България до сигурността на всеки гражданин. А това означава модерна и боеспособна българска армия, ефективна полиция, независима и оперативна съдебна система. Ще се боря България да има външна политика с характер. Тя да се изработва вътре страната ни и да се отстоява навън. Защото днешната власт прави тъкмо обратното. Ще се боря за външна политика, която да защитава интересите на нашите сънародници по света. Ще работя за повече ефективност и повече взаимодействие между институциите, но ще бъда готов винаги да застана срещу всяко решение или закон, които накърняват интересите на българския гражданин.
Ще настоявам да сме лоялни членове на НАТО. Но не с клакьорство и заклинания, а с реални способности на въоръжените ни сили. Да сме ефективни и реални членове на Европейския съюз, но не с послушание и пасивност, а с активна политика и инициативи в интерес на България и по-доброто бъдеще на Съюза. Не само ще изпълнявам всички задължения и правомощия, които са ми дадени по Конституция, но ще имам ясна позиция и активна ангажираност по всички важни, критично важни проблеми на страната в области като здравеопазване, образование, икономика и духовно развитие, трудова заетост, права на българските граждани. Защото без тяхното решаване няма сигурност и напредък. За да постигнат тези цели, ще се боря за максимално взаимодействие между институциите, партиите, гражданските сдружения и организации. Защото България трябва да разчита на потенциала и капацитета и таланта на всички български граждани. Те са нашия капитал. Водил съм към обединение в трудни времена и към победа хората със силата на моя личен пример. Много от тях ме познават, те са тук, знаят как съм го правил. Това бе мой дълг и призвание дълги години. Ето защо заявявам. Готов съм да поема отговорността на български държавник, от когото България има нужда в тези трудни и смутни времена. Ще бъда инициативен президент, който ще търси решенията за доброто на България. Ще бъда силен президент, но не заради пагоните, а заради каузата, наречена България. Ще бъда отговорен президент. Ще работя открито. Ще изпълнявам поетите ангажименти и ще отстоявам решенията си. Ще бъда президентът на всички български граждани. Нямам амбицията да бъда бащата на нацията. Но ще бъда гласът и волята на българския народ. Изборите за мен не са състезания, не играя за медали, но влизам в битка за доверието на българския народ и за бъдещето на България. Защото българин не е участ, българин е чест. Скъпи приятели и съмишленци, благодаря ви за доверието на всички вас. Благодаря за вашата подкрепа. Давам ви думата си на мъж и на офицер, че няма да ви предам, защото съм един от вас.